И коста хора, ние ще играем интернет. И наложи се да умра, защото иначе бях много развит. И така, почваме. Чакай да видя къде се намирам. С един мой приятел. Дето и той има канал, ма няма никакви клипове, нали бе? Да. Да се абонатираш, да. Май надея пак не ти тръгва нещо. Се е бъгнал бандикама. Въгъла. Въгъла, нали ти стои винаги клипа във въгъла, бе. Той си бък. Как да не бе? Много лъж. Бил съм на нормал. Аз казах ли ти, защото си на нормал за той? Пък аз сега и аз съм на нормал. Тя малко по-надолу да се сложа микрофона, защото се чуя как дишам. Джеф, ако игра на Оба, казвай им истинските имена, ако са легавиш толкова. ако играем на хард, ако играем, Смятайте са тази покали отбой. сигурно По-силно говори, бей! Камени! Help! Help! Тила може да дойда в шах. Май ще умра обаче. Знаеш. Трябва да се кача в колата! Чай, Ефа. Малко е тъмно и не виждам копчетата. Дай. Чики, дай. Назад. Аля. Напред. Ти се обаче ще ме развалят колата, бас хващам. Хоп, готово. Ей сега като кръмне. Те си мисля, че още съм там. Огромна. Чакай, хари. Да ти кажа ли кой ми дропна зомби? Кой ми дропна зомбито? Нещо много хубаво. По-силно говори, бе. Се чуваш. Хокеен стик, не можа да го взема. И дамото. Ара, биге. Бой, аз умрях. Бой, ама умрях. Ми сама на някакъв нигър. Аз мога да сколко след на най-новата версия. Ами човек, 1000 ми скокнаха, пак аз нямах нищо. Кой очакваш? Мене пък на баща по-лесно сме убият. То за тебе се знае. Ти на новата версия си никадърен. Просто тук на лаптопа ме забива много. На мен на компа ми почти не забива. Маля, сега ако дойда да ме прекъснат направо, ще ги спукам от бой. Не мога да скачам от забиване. Да си ставаш с нормално, знаеш аз колко обичам да скачам. Аз съм Букс Бъни. Ко? Тук си Бъни. Ма нямам бейси. Аз съм си блокмента. Ама аз сложих се една блузка. Нема хващайте. Аз съм добър момче. Си лоша момче. Верно е, да отричам. Бъни, видях пожарника като това. Пак ми падна микрофона разхлабения. Се чуя как дишам. Сори, ама не мога. Ай говори повече, бе. И по-силно. Това ще ми трябва. Не взима кой знае колко демидж, ама поне да има нещо, с което да се отбранявам. И най-много се пуснат някакви Ролф. дървушки като прав.
Ами да, то якото на новата версия, че се бъгнеш в бял дърво, го смачкаш и то пада. Го. Да. Като чувам музика, той от телевизора, пуснал съм за да вой, ама надали, защото тихо съм го пуснал. Така? Говори по-силно и по-към микрофона, ако въобще ползваш микрофон. Sunglasses. Бекав самяк. Бухалка. И са. Аз ти красна нещо за къщата. Един пост за начало. Ще къща ли имаше? Ама си направя. Сега слизам и го подпуквам. Ти кой? Буц. Кой знае как букак сайти. Знаеш колко пръчки? Бăi, трябват ми 5 поръчки да се направя въдица. Да, 5 поръчки ти трябва да се направиш въдица. Аз имам 2 ролп. My heart is a ghost town. Ама сега ще има купи вънца. This is... Абе. Is a ghost town. Тук е Мадрих, тук е Мадрих, тук е Мадрих. Ньоп. Въдица. Няма се на си прачих. Тя да върба. Две въдици на едно и също място, човек. Къде само лъжи? Те лъжаеш, виж на клипа. Missing Space. Реко, и пак графиките ми се бъгнаха, човек. Нали знаеш как са... Но тя тази въдица, голяма въдица. Кендибър. Как мога да се поправя въдицата? Човек, как мога да се поправя въдицата? Не знам. Аз направя така измислена пушка. От нея, дето ти си ги правиш. Мисля да се направя. От нея пушки, дето ти си ги правиш. Мисля да се направя така. То откъде се гледаш рецептата? Ами от крафти. Откъде? Значи от крафт. В смисъл... Тулс, първото. А първото? Да, тулса. Тулсуите. В тулсуите. Аз изобщо Ти явно нямаш нито един от тия айтами, не ти го показва. имам. Сид. Вид сид. Фертилизър. Ти са едни такива зелени са. Ти кой? Аз имам фертилизър. Ама не, нямам, защото е missing space. My heart is a ghost town. Yeah. Yeah. Да, звучиш много детски. Нещо ти се лапи. Не ме би, ме. Аре, бе, гледай, аз сега трябва да ходя до едно място. Не едно място. Сети са. Ти по цял ден там стоиш, как няма се сетиш. Само ми пада микрофона. Гъс. Аз тям гънса. Ко? То с пак ти с потъп. Пак си такъв. Или на същи си. What a gun си. Пау, пау. Тубуш. My heart